Искаш да спреш прекаленото много мислене и говорилнята, която е в главата. Предлагам ти една бърза, лесна дихателна практика с задържане. Техниките с задържане са много важни, защото кислородът в тялото се превръща в чиста енергия и така на момента изпитваме прилив на голяма енергия. И не случайно в леката атлетика при спринтовите дисциплини на къси разстояния 100-200 метра атлетите избягват това разстояние на един дъх, без да дишат. И по същия начин при дигане на тежести или при тежка физическа работа, дишането спира за момент. Когато спрем дишането, спира и ума, спира и прекаленото мислене. Това може да се практикува също и при паникатаки и при някакви други емоционални дисбаланси. Ето и в какво се състои дихателната практика. Тя се нарича 4-7-8. Заставаме удобно, седнали с изправен гръбначен стълб. Издишваме добре, поставяме езика на непцето и вдишваме броейки до 4. Задържаме броейки до 7 и издишаме броейки до 8. Сега ще направим тази практика без да говоря заедно. Това е практиката, направете я на спокойствие, потренирайте и ще видите резултата от нея. Правете поне 9 цикъла за добър ефект. Аз съм Латинка, Рейки Бахов и скенер терапевт. И с тази техника, която ти показах, можеш да забавиш ума и да го разтовариш. Последвай ме за още такива полезни видеа.